направо плех вода. Що да? Плех. Плех. Айде. Що правим сега? Що правим? Чекай, най-първо мачници да пием. Машнички. Машнички. И я видя. Две за Аз пръв път гледам. Тия вече се продават на кило и толкова големината не иска да се продава на парче. Моля големината да се намеси. Так, на чужил. И така само. Такви. Много. Айде Те на ги сечем. машнички. Да. Не се става нищо отгоре. Може да ставаме, при намачкаме с яйце, може да ставаме, това не видно. Може да ставаме... Нека го направи. Ти направи ли? Тук направи. Да го намачкаме с яйце, да оставим малко така. сусам. Дай да кажем аз. Така. Или може така. Така. Триъгълник. Триъгълник, както сега. Може Може така. така. Лили, га преди да сърта. Чек си ти как така Как ли? сакате? Да, и аз сакам машничка да Не, машничка ми се ареса. Ай, машни се чуви. Да. Така отприлива. Не много дебели. По-тенки люби. Толкова. Така. Така. Ей, да се скаема са, ай бас май. Машничка си Абе, интересна. защо да се караме? Чекайте. Ки се приеме китеко, че Така? си сметка. И са притиснули ли тук? Розме? Да, тук пред единия ще се отворят. Как? Как? Тук. На средините. Ако сакате да Айде, ги... Чек. гледай се, така ли? Така не. Чек сега, ако сакате да ги намачкаме с яйце, им турме сусам.